Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Връщаме се към последното състезание преди лятната пауза с въпрос на Александър Велков, който се интересува от това дали единствено невъзможността да натрупа достатъчно количество гума с една допълнителна обиколка за прибиране доведе до тази разлика в теглото на автомобила на Джордж Ръсъл от 1,5 кг, заради която той беше дисквалифициран. Дали има някакви други трикове, с които екипите да могат да възстановяват и пилотите да могат да възстановяват някакво тегло при прибирането на автомобилите в бокса? Дали може да бъде направена някаква схема, при която автомобила да излезе редовен на кантара? Значи, наистина беше крайно злощастно за Джордж Ръсъл, в някаква степен и за екипа на Мерцедес, развитието на събитията на СПА, защото Ръсъл направи изключително състезание. Стратегията, която избираха, беше неочаквана, беше много смела, беше наистина изключително успешна. Ако погледнем развоя на състезанието, имаше адски много анализи за това до каква степен тази разлика от 1,5 кг може да повлиява в хода на цялото състезание за успеха му и всичко останало, но истината е, че говорим за неточност в порядъка на грамове. При износването на всяка една от 4-те гуми малко над 350 грама, износване на спирачките, износване в рамките на няколко милиметра, няколко грама на дървената планка под пода на автомобила. Един куп малки наглед елементи, изразходване на определено количество масло. Да, пак много малко, но събрани всички тези компоненти дават тази разлика от 1,5 кг, заради която Ръсъл беше дисквалифициран. Няма варианти, при които пилот да може да повлияе по какъвто и да е начин на промяната на тези параметри, за които става дума в обиколката за прибиране. Единственият начин, по който това би могло да се случи, е с преминаването върху откъснатите топчета гума от автомобилите в хода на състезанията и натрупване на допълнително количество каучук върху протектора на гумите, за да може, когато колата стигне до кантара след края на състезанието, тя да бъде гарантирана в рамките на правилата. Проблема на СПА, така неприятното за Джордж Ръсъл в случая, беше, че на СПА няма допълнителна обиколка след пресичането на финалната линия. Автомобилите се прибират директно в пита, след като пресекат финалната линия, през Сурс директно, и по този начин той нямаше възможност да мине и да натрупа достатъчно количество топчета, достатъчно количество каучук върху гумите, и мисля, че нещата щяха да се получат, особено на спас нейната дължина от 7 км. Толкова пъти сме чували как рейс инженера казва на пилота: внимавай, натрупай достатъчно гума преди да стигнеш в бокса. Сега на спа това не е възможно и в крайна сметка така се стигна до тази злощастна дисквалификация. Мисля, че тя ще бъде обект на много коментари в бъдеще, тогава, когато отново има подобни случаи. Тъй или иначе, това вече е част от историята. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.